Здравейте хора, аз съм Младен Борисов Младенски и обичам да разказвам сватбени приказки. И днес ще си поговорим малко за сватби. Този път за сватби. Вчерашните влогове и онзи деншните и въобще предишните влогове, не всички, но повечето бяха малко по-различни. Днес ще си говорим за една много луксозна сватба и това, което исках всъщност да ви кажа е, че когато става въпрос за луксозни сватби, това не винаги означава, че сватбата ще се проведе на най-луксозното място на света, че всички ще дойдат с най-скъпите си дрехи, с най-скъпите бижута и че всичко ще струва много пари. Луксът не винаги е свързан с пари. Днес специално аз съм много горд, защото и смятам, че сватбата е много луксозна, защото хората, които са избрали да работят с мен, са хора, които определено знаят какво искат. Хора с опит, хора, които са заедно вече повече от 15 години. И всъщност ще снимаме тяхната златна сватба. Тук съм много по-притеснен, отколкото ако трябваше да снимам и най-луксозното събитие на някоя по-млада двойка. Примерно, защото тук хората наистина имат очаквания, очакват от мен да ги покрия. Дали ще бъде така, ще разберем по-късно. Първо ще се видим с най-готиния цветар. В цяла Варна, Миленския, ето го, работи. Отново е гол до кръста, отново реже кълца и подрежда. Чакайте да ви го покажа. Здрасти! Пак събираш тен? Как? Как си? Кремена ще ги покажа къде са букетите и бутониерите. Добре, да ги взема и да им ги занеса. Да. Айде. Так му свършихме с приготовленията. Толкова е яко, колко са притеснени. Защото когато снимам млади младоженци, да не кажа малки, и там притеснението е ясно, очаквано, има вълнение неконтролирано. Когато снимаш хора, които са заедно от 15 години, очакваш нещата да са малко по-чил. Обаче те не са, което е много яко. Много развълнувана беше булката, младоженец е малко по-спокоен. В този ред на мисли обаче почти ще започнем. След много маничко ще започнем. Ще направим една плажна церемония, после бърза фотосесия и после продължаваме с партито в ресторанта. Айде, чао! Казвам се Тито, здравейте на всички аплодисменти за Петя Евеско. Преди да започнем ритуала, първо ще поканя тук до мене на техните столчета да седнат, но не като всички вас останали, а по по-специален начин. Най-красивата и умна и смислена част от семейството. Аплодисменти за Максим и Сара! И един протип към колегите фотографи, тъй като ритуалът сам по себе си е едно доста статично мероприятие, затова пък вие се опитайте да бъдете динамични. Дайте възможно най-много и най-различни гледни точки на нещо, което хората по принцип са свикнали да гледат от един и същи ъгъл. Това със сигурност ще повиши качеството на вашата работа. Гарантирано. Той сяда само, той обаче. Сега ти ще бъдеш с цялата си прелест, съжалявам. Така срещу него, ела. Срещу него. Да. Така, дай сега роклята отзад пак, да. Аз да остана само. Ма да, разбира се. Тя много добре ме разбра. Точно така. Отиваш още, после щупваш в кръстчето, отиваш към него. Отивай. Да. Ето това е. Гушни го сега с тази. Ето така. Да. Погледите се един към друг. Да. Това е. Задръжте така. Проблем. Той е така към нея. Да. Има, както обичам да казвам, има отношение към нея. Мен ме няма. Окей, добре, хареса ми. Да. Към да се попреш така небрежно на него. Ето това е. Малко по-вок стил. Така. Ти много изправен държиш гърба, отпусти се. Обаче пък него ще го помоля. Ти тук обаче трябва да си изправен. Точно така. Точно това е. Малко по-назад ще мина, задръж така. Вау. Добре. Заслужава си. Така, още мъничко. Тя поглежда към мен през рамо. Да, той гледа към нея.
Да. Дай ръката на гърдите му някъде там. Така, окей. Точно това е, точно това е. Много мъничко още. Много леко завърташ раменцата. Много ми хареса как застана. Стой така. Така. Окей. 3, 2, точно така. Още мъничко. Да посрещаме младоженците! По-силно, въртете! Sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano Даме и за Петя и Веско! e stammi più vicino se ci sto bene. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Последният кадър пък ви го показах, защото исках да ви покажа, колеги, как си осветявам снимките в ресторантска обстановка. Аз не харесвам това сегашното модерното осветление, което е с насочената светкавица директно към хората. Не ми е вок, не ми е от списание, много по-общо взето. Честно казвам, смятам, че хора, които не разбират нищо от осветление, използват този начин на осветяване. Но, разбира се, без да обиждам никой, това е абсолютно лично мое мнение. Има много различни начини, по които може да осветявате вашите модели. И ако вие сте избрали този, в това няма нищо лошо, стига това да е съзнателен избор. Надявам се да оценявате подобни видеа, защото буквално ви показвам от кухнята как работя аз. Аз вече съм сватбен фотограф от 10 години, имам изградени навици, имам си малки трикове, ако щете, и всъщност наистина смятам, че е много полезна информация да видите човек като мен с опит в крайна сметка, как работи с клиенти и как работи на терен. Надявам се наистина видеото да ви е било полезно. Очаквайте още такива видеа. Скоро ще си говорим за техника, ще си говорим за сесии, ще си говорим за много други неща. Аз сега се връщам към лаптопа да обработя поредният ангажимент. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао!